И здравейте хора, аз съм Мариано Д и днес искам да ви покажа как да си направите сервер на Майнкрафт. Ето тук. Какъвто браузър имате, Opera, така. Аз ще го направя през Google Chrome. И нека напишем Да, аз го правя чрез сервер Pro. Чрез... не знам колко стана тук, но май ще се питам да пробвам. Какво делате? Сервер профил Minecraft, дайте го. Цъкате на него и тук get your server нещо си. Така, тук още не си правите сервер, тъй като трябва да се логните. Логин. Ако имате с Facebook или нещо подобно, свързвате се чрез Facebook. Ето цъкате запази. И това е свързвам чрез моя Facebook. И би трябва сега да стане. Да, юзернейма ще ми бъде... как ми бъде юзернейма? Така, пик. Не знам какво става, дами и господа. Има малко в името. Добре, ще използвам едно за... Добре, тогава ще го махнем. Username is taken. Добре, ще напиша стария. 09 май беше. Хора, сори, че това няма да мога да ви го покажа, тъй като не знам как юзернейма. Да, и ще се върна след като юзернейма се спомня какъв ми е бил. И тъй хора, върнах се. Върнах чрез операта. И нека се логнем. Тук вече направо не ми иска разрешение никнейма и такива работи. Така, ето така, Мари Анкас. Добре. То сервер вече не ми трябва. Цъкате на Delete. Окей. И след като вече няма сервер и общо взето те няма ли, цъкате на Create New сервер. Тук измислите име, но може ще бъде Мариано. О мага, сериозно? Добре. Ще ми бъде... Да, значи за дъто не става. Ето така. Примерно и тук си избирате да бъде, аз искам да е серверно, до Мариано, така се кръста. Тук избирате сервер от Южна Америка или от Европа. Аз избирам да от Европа. Цъкате на Free, не е безплатен. И си го правя на Craft Bucket. Тук на коя версия си искате. Аз искам 1.7.2. Тук на 1.5 гигабайта. И тук хорове. Нещо май забравям като че ли. Както и да е. И цъкате на Create сервер, след като вече серверът е готов. И изчаквате тук броено време, което ви покажа. 1752 позиции. И да. Ще се включа, когато зареди това сервера. И да, хора, ето върнах се. Старт сервер. След това го стартате. И ето ви го сервера. Да. Но тук може да сложите картинка на иконка. Но ето тук онлайн мод, където пише, трябва винаги да е на Disabled, защото иначе няма да ви позволява с други плеери да играете. Тук ако искате Spawn Monsters, Spawn Animals, Combat Blocks, това не знам какво значи. Тук може да си кръстите някакъв World Name. Тук на какъв мод да е Survival, Creative Adventure. Но това си е вече за ваша сметка. Тук колко плеери искате да бъде. Може само до 12, защото това не е премиум сервер. Тук PvP-то може да го пускате и да го спирате. Десайвате, мисля, че за пускане. Не, бърках се. Това е за пускане, това е за спиране. Да, хора. Надявам се да съм ви помогнал с справянето на сервер. След това копирате IP-то или е това и си влезете в собствения сервер. Да, ако искате да си добавите някакви неща, в смисъл след като аз вече свърша клипчето, ще се добавят пугините. И ето тук. Тук пишете името на някакъв пугин, примерно логин. И цъкате на Stretch. И тук ви търси логин, което искате да се изберете, само за да не ви влиза в сервера
тарагаши като при мен влизаха. Така, тук в конзолката може да опвате себе си и ваши приятели. Тук плеерлист, когато играе някой във вашия сървър, може да го бамнете, да го кикнете, да му махнете опа или да го опнете и така нататък. Надявам се да съм ви помогнал. Аз бях Мариан и ще си клип. Чао, чао от мен.